Здравей, България! Мъж твърди, че е бил брутално нападнат и бит от кмета на община Иваново, Георги Миланов и неговата компания. На празненство в хотел в Троян в края на миналата седмица. Всичко се случило в ресторанта на хотела, когато мъжът решил да заснеме хоро, на което са се хванали кметът и неговите приятели. Кървав хоро накрая. Каква е причината да се стигне до нападение? По думите на пострадалия, вие виждате снимки от него, бой е започнал след направена забележка от страна на кмета, който не е искал да бъдат снимани хваналите се за ръце на хорото. След случилото се, потърпевшия мъж е с доста наранявания по главата и по тялото. Първо отиваме към Варна и Емил Дамянов, който е с потърпевшия и неговата приятелка. А после ще чуем и кмета, който пък ще е при Наталия Йорданова. Добро утро! Добро утро! Здравейте! След случилото се ни потърсиха Калоян Жечев, потърпевшият, както и неговите близки. Бързам да отида първо към него. Добро утро! Добро утро! Скажете ни какво точно се случи? Значи, бяхме с приятелката ми на почивка в град Троян и компания. Бяхме вечерта, отседнахме в ресторанта да вечеряме. И по време на вечеря правих клипове на забавленията на хората и така нататък. Към 11:30 въпросния Георги Миланов, кмет на община Иванови, дойде да ми прави забележка защо снимам. Аз му показах телефона, казах му, че не снимам него, а пращам клипове на приятели. Вие защо решихте всъщност да снимате празненството? Да изпратя на приятели. Крайна сметка е обществено място, мога да справя записа навсякъде. Така? След това се качих на втория етаж, където седяхме. Въпрос на Георги Миланов се качи отново и каза ми пак да не снимам, нали? И неочаквано ми нанеси удар в областта на скулата. След това вече се качиха абсолютно цялата му компания горе и стана лудницата, нали, нанесаха ми побой тогава. Вие провокирали ли сте го по някакъв друг начин? Не, не съм го провокирал по никакъв друг начин. А познавате ли се лично с кмета на Иваново до този момент? Виждали ли сте? Не, за първи път го виждам това лице. Добре, казахте цялата компания на кмета. Какви бяха тези хора? Ами не мога да ви кажа сигурност, но по поздравите на оркестъра бяха общински съветници и кметови. Какви са травмите по вас след всичко това, което се е случило? Ами травмите са черепно-мозъчна травма, първа и втора степен, отделно счупен нос на две места и като цяло натъркване по цялото тяло, да. Вие сте си извадил и медицинско, ще го моля да го покажа. Съдебна медицина, град Варна. Добре, какво ще предприемете от тук нататък? Всичко ще бъде по съдебен ред. Добре, при нас е и вашата приятелка, както и близки. Да ни кажете, на вас посегнаха ли ви? Да, когато отидах да го разтърва в случая, господин Георги Миланов ме удари с умър по главата, оттам паднах и нямам ни спомен, губя съзнание и всичко. Как реагираха останалите? Предполагам, че имало доста хора. Някой не се ли намеси? Да, намесиха се. По момента скочиха да продължават да го бият, другата да се опитват да го отърват, обаче нямаше как да го отърват. Той беше изключително агресивен и... Какво искате да кажете на кмета на Иваново? Той в момента ни слуша. Че за мен не е окей човек на такава позиция, с костюма и да е 50 годишен човек, да удреш по такъв долен начин деца, които може да са, че да са твои деца, така ли се е възпитал децата и дали е нормално. Опитахме се с приказки, но нищо не се случи. Тук и вашата майка. Вие да ни кажете как се чувствате след всичко това, което се е случило. Добро утро. Аз съм потресена първо като майка и второ като жена. Как един човек, който е на неговия пост, нали, и не само да е на такъв пост, нали, как може да има такава агресия. И като всеки ден се говори за насилие и така нататък, аз съм потресена от него. Нека да дойде господин Миланов да застане очи в очи, нали, към мене, към бащата, към родителите на момчето, нали, да каже какво го провокираха и дава ли му това право така да се държи на обществено място и където и да е било. Това е човек, който е на възраст, за мен е потресаващ. А полицията намесила ли се по някакъв начин? Какво ви обясних? Полицията само ни взеха ни показания за момента и това беше. След това ме закараха с линейка в болницата в Троян, след което ме изкараха, че имам травма на носа, фрактура. Трябваше след това да ги арестуват тях, трябваше също и ние да спуснем жалбата, но те си заминаха, въобще не дойдоха полицаите.
Благодаря ви, чухме версията на потърпевшите. Мира, Вики, имаме ли готовност да чуем и другата гледна точка? Да, разбираме, че полицията не е задържала на практика кмета след нападението, както го описва едната страна. Нека да чуем обаче и неговото обяснение, как още е започнало всичко и как се е стигнало до това човека да говори за черепно-мозъчна травма. Наталия, към теб, добро утро. Добро утро. Ние имахме възможност с Георги Миланов да изслушаме целия разговор на потърпевшите. Господин Миланов, чухте какво каза Калоян Жечев. Ударихте ли него и приятелката му по време на това събиране, на което сте се озовали в едно и също заведение? Инцидента, който аз мога да нарека лек инцидент между двама мъже, се случи тогава, не е вечер, когато въпросната вечер, аз направих знак на лицето Калоян да не снима. Той слезе при мен и му казах думите: моля те, не ни снимай. Той каза: не, аз не снимам, аз си пиша. И казах: добре, благодаря ти, и се качи горе. Видно от разговора, който проведе на масата, може би провокиран от, не знам, от количеството алкохол, той имаше така неадекватно поведение. Това е и мнението на абсолютно всички и на хората, от които са били до тях на масата вечерта от Враца, които искат също да дадат показания за неадекватното поведение. Видимо се качи горе, демонстративно взе наистина пак да снима. И вие какво направихте, като го видя? Аз тръгнах нагоре да тръгна, нали, да му кажа, той ме посреща по стълбите. Аз го помолих те да не снимаш. Аз не снимам, кой си ти да ми кажеш какво правя? Тогава ли стана някакво физическо? Не стана видимо тогава. Тогава аз отидох към тяхната маса и казах на момичетата: моля ви, помолих вашия приятел да не ни снима. Снимайте си вашата маса, нас да не ни снима, защото не е приятно. В край на краищата нарушава личното пространство. Вие сте там били с екипа на администрациите на общините Иваново и Ценово. Да. Всичките колеги са видели, всичките са свидетели, поведение. И в момента, в който аз говоря с момичето, тя казва: не ви чувам, и аз се наведох към нея да й кажа: моля ви, това са думите. Ако той ги отрече и тя ги отрече, нали, това са ми моите първи думи. Моля ви, не ни снимайте. Благодаря ви. И се отдръпвам и той ми каже: ора, се разберем като мъжи на страни. През това време вървят хиляди квалификации, хиляди обиди. Но отидох там, където той иска, нали, прием да се разберем. Видно. А вътре в заведението ли има ли свидетели? Да, има достатъчно свидетели и хора от други градове. Видно от поведението, че аз не вдявам на думите, не търся агресия, а искам да направим така, че всеки да си изкара хубаво вечерта. Видно от агресията, неговият приятел дори след него. Дойдоха дваната около мен. Напедя от моето лице, той е лошо, че и Калоян не си спомня. Това значи говори за други работи. Той ви удари ли? Блъсна ли ви? Какво стана? На педя от мене, той почна да бъде агресивен и му каза: къв си ти, кой ти раздържава на мен да ми забраняваш така? И посегна с коляно, вероятно аз мога само да гадая, да ме удари в събните, но ме удари в моето коляно, защото е по-нисък. Оттанта го блъснах, неговия приятел ме блъсна и вече всичко оттанта беше на цялата негова маса, бяха върху мене, а другите хора бяха при Калоян. Как си обяснявате неговите твърдения за толкова тежки наранявания? Аз не мога да кажа какви тежки наранявания. Има най-вероятно, всичките ще извадим каквото трябва, ние имаме наранявани и всички ще извадим. Но въпрос е, лицето Калоян към него момент познавал ли ме е като кмет или не? И ако ме е познавал към него момент като кмет, неговото поведение е било още по-брутално. И той може би е целял нещо, ако наистина ме е познал. Имало ли причина да бъдете злепоставен по някакъв начин? Не, никаква причина. Нито сме провокирали, нито сме дали нещо шанс. Но от хора, които са присъствали в ресторанта, те казват, че горе са били до тях на съседна маса и са се махнали, защото са били на ръба да стане инцидент. Тоест компанията, тъй като сме на финала на разговора ни, само с едно изречение. Полиция дойде ли? Има ли преписка по случая работа? Дойде полиция и те си тръгнаха най-вероятно, понеже ние искахме да се направи тест за алкохол и за други странични вещества. Искахме да се направи тест, но те казаха, че нямало как да стане, защото трябва да се прави на всички. Аз казах: не, искам на мене и на лицето провокатор. Оказва се в практиката, че
агресора, инициатора на определен инцидент, той след това се жали най-много. Благодаря. Чухме гледната точка и на кмета на община Иваново, Георги Миланов. Вероятно, полицията в Троян ще работи по този случай, за да бъдат изяснени обстоятелствата. Ами да се върнем при Калоян, защото тук чухме, че той е бил инициатор всъщност на боя и на първия удар. Така че едно изречение от Калоян и ще сменим темата. Да. Господин Жечев, чухте да, какво каза кмета на Иваново. Само ще кажа, че всичко ще бъде по съдебен ред. Нямам нищо какво да кажа. Не каза, че вие сте бил инициатор. Как ще отговорите? Съда ще го докаже. Добре. Благодаря ви. Това е за сега от тук. Ще видим как ще приключи тази история. Мира, Вики, обратно към вас. Благодарим ти. Да, съда продължава от тук. Абсурдна история. Звучи ми през цялото време така тихичко на втори план народна музика. Мога само Дановско. Да различни вариации на хора да си представя, докато такът тия събития, където има кмет, общински съветници, банкет, народна музика. Да, за съжаление има изчупен нос. Изчупен нос. Добре, към следващата тема.